Мая, много добре яздиш. Къде си се учила, къде си тренирала и... Благодаря ти за комплимента първо. Аз съм се учила тук в София, съм израснала на Хан Аспарух. Бойко Найденов беше моят треньор. Занимавах се с естрадна езда, бях в националния отбор. Научих по този начин и трите дисциплини. Подготви ме след това за работата ми в чужбина, тъй като когато завърших училище, започнах да работя за различни конни бази в 8-9 различни държави. Съм обиколила. Някои от тях са Шоки Мюлер в Германия, световно известния конезавод, Питър Чарлз, който е олимпийски състезател в Англия, принцеса Хая, нали, какви ли не интересни хора. До Саудитска Арабия стигнах. В момента се занимаваш с продажбата на коне. Можеш ли да разкажеш малко за това повече? Да, това е за щастие, обикаляйки по различни държави, създадох доста контакти и научих много неща за критериите, по които да избирам правилните коне. И вече от 2 години живея в Испания. Имам партньор, който е от Сирия и се занимаваме с него с продажба на коне за прескачане в Саудитска Арабия главно, също и в Испания. Коне от България доста продаваме там, популяризираме и нашите си породи. А относно продажбата, купуваш, препродаваш или ги развъждаш конете? Как става? При нас все още нямаме програма за развъждане. Имаме такива планове за бъдеще. За момента купуваме млади коне, обучавам ги, водим ги по състезания, докарваме им добри резултати и видеа, след което ги продаваме вече на подходящи за тяхното ниво клиенти. Това звучи много добре. Логистиката как става? Зависи, нали, клиентите от кои държави са. Както казах, главно продаваме в Саудитска Аравия. Там летят конете с самолети от Холандия. Така че ги пращаме там с наш транспорт. Понякога и аз ги карам лично с камион или каравана. И вече оттам имат своя полет и стигат до крайната дестинация. Коя е най-скъпата ти продажба, така да кажем, и най-скъпо продадения кон, който ти си продава? Аз съм продавала, чужди коне, които са на по-високи цени, към примерно 150 хиляди евро, около този ранг в Америка. Породата е Олденбург, за скачане, кон с потенциал, който влагат големи надежди в бъдещето му и затова оттам се образува цената му. Според някои хора това да продаваш коне е доста голямо изкуство. Как се оценява точно един кон? По кои критерии, по какво точно го избираш ти, или самия опит ти си го изградила, или как става с цялото това нещо? Избирам го спрямо личният ми опит, за това кой кон какви качества притежава, за коя дисциплина е подходяща, за каква височина и съответно се опитвам да съчетавам правилния кон с правилния клиент. Може би това е частта, която изисква определено специалност. Самата ти имаш ли конна база? В процес на строене би трябвало до края на годината да е готова. Тук на Българското Черноморие се намира с цел тренировки на спортни коне, изграждане, продажби, обучение на хора и всичко, с което се занимавам вече. Да, и аз съм треньор, имам няколко дипломи, Международната федерация е провеждала курсове, на които съм ги получила.